За използването на Ескрео всъщност научихме преди няколко години от интернет. С директора и екип от иновативни учители решихме, а защо да не опитаме и ние да направим пространствата в училището по този начин. Отначало всички бяха изненадани. Всяко дете искаше да отиде и да види наистина ли може да се пише на стената. Падайки в това училище, наистина бях възхитена от обстановката, която ме посрещна. Не очаквах да видя точно такива класни стаи с възможностите, които предлага Ескрео. Белите дъски не са стандартните бели дъски, а са рисувани петна върху стената с специална Ескрео боя. Разликата между бялата дъска и стените на Ескрео е огромна. Най-вече се забелязва при учениците, защото те сами стават и искат да пишат на дъската без да се притесняват. Може целият клас да работи едновременно. Много ни е удобно на учителите, на групи да ги разделиме, всяка група да работи индивидуално. Което за учениците е иновативно, интересно и с желание изпробват и прилагат след това в учебните занятия. Със сигурност мога да препоръчам дъските на Ескрео на всички колеги и смятам, че тези, които не са се докоснали до този тип дъски, изключително много губят в своята работа.